Здравей, това е кулата. Така. Казвай, момиче. Например... Казвам момиче. Моника. Приятел. Приятели. Радина. Приятели. Бети. Марина. Врагове. Врагове. Бети, айде. Врагове. Да. Добре. Беатриса Атанасова. Да. Не, гърдите. Не ми е... Маргарита Стефи. кажи. Маргарита, бе. Приятели. Маргарита. Приятел. Окей. Само Само Ники момчета. Делгадо. Николай Цветков. Ники. Приятели. Приятели. Брани. Никсън. Мърдни се, бе. Не приятели. Никсофор. Никс. Не приятели. Саб, коли. БМВ. Ще го имаш. Ферари. Чакай. Чак малко. Ти, бе, жукера. Ще го имаш. Да, бе, да. Тойота. Няма да я имаш. Коя? Койот. Москвич. Москвич. Няма. Ще го имаш. Ще я имаш. Пале мръдите, бе. Пари. Пари, да. Безброй. 1 милион. Няма да ги имам. 3 милиона. Ще ги имаш. Безброй. 5 милиарда, Марина. Ще ги имаш. Дай Така, бе, професия. Шофьор. Няма да станеш. Коя друга? Продавач. Няма да станеш. Желаеш да го видиш. Готово. Казвай. Казвай. Добре, желанието ми е да стана богат. И то няма да стане. И това е кулата. Никой не ми е